Ремонт на бани и съблекални в участъците верижни машини и механична работилница. Извършен е ремонт на административната сграда и промплощадката. Всички багери в рудник Трояново 3 са климатизирани. Започна подновяването на автопарка, обновява се спомагателната механизация, изграден е съвременен архив на рудник Трояново 3 с СОТ и противопожарно известяване. На територията на рудника има изградени 2 клона на банки за по-добро и лесно обслужване на работниците в рудника. Така започнатото от преди 45 години продължава. Рудникът се развива, добива въглища, от които се произвежда българска електроенергия, за да има светлина, топлина и уют в домовете ни.